Кои са токсичните чувства според вас? Вина, срам, обида, омраза. Звучи ли ви познато? Останете до края, защото днес ще се говорим тъкмо за това. Аз съм Стела Василева, психолог, психотерапевт и лечебен педагог. Все по-често се сблъскваме с трудности в забързаното съвременно ежедневие и все по-малко имаме време да погледнем навътре към това как всъщност се чувстваме. Когато нямам време да видя как се чувствам, е много лесно нещо да потъне и да остане непреработено. Тогава, ако то е свързано с тези токсични чувства, може да продължи да ме трови много дълго време. Аз може да изглеждам ето така, но отвътре всъщност да се чувствам така. Това как се чувствам обаче много влияе на поведението ми, отношенията ми с околните, така че е важно да си даваме сметка как се чувстваме. Първото токсично чувство, за което ще поговорим днес, е вината. Какво е вината всъщност? Замисляли ли сте се изобщо? Правим нещо лошо и се чувстваме виновни. Кой го оценя обаче като лошо? Ние, това, което са ни научили, околните. Кой казва какво е лошо и добро на първо място? И на второ място, ако аз остана в чувството на вина, това, което то прави с мен е само да ме върти в главата ми, как можах да направя това, как можах да направя така, и ме заключва, закопчаваме в едно минало, което ме опъва като ластик, когато се опитвам да продължа напред. Всъщност това не е полезно за никого. Двете полезни неща са, ако нещо е счупено или развалено и аз мога да го подменя, да го направя. Ако става въпрос за нечии чувства и за някакво погрешно поведение, да взема своите изводи, може би да се извиня и да бъда много съзнателен и внимателен, повече да не постъпвам така, т.е. да взема урокът. Никой никога не е подобрил ситуацията за себе си или околните, като е оставал в самообвинението. Така че вината, можем да кажем, едно вампирично чувство, което ни изсмуква и е напълно излишно да оставаме в нея. Как да се справим с това обаче не е толкова просто, колкото да го кажем. Така че ако имаш подобен проблем, можеш да се запишеш на групата за себепознание и личностно развитие на 19 ноември, която стартирам тук в Стара Загора, или пък да се запишеш час за индивидуална консултация, както на живо, така и онлайн, на посочения телефон или в Супердок.